Здравейте, българи, живо здраво! Честно да ви кажа, съм доста изненадан и впечатлен. Толкова много хора искате нещо да се случи и да се направи нещо. И наистина 70% сме българския народ. Тези, които знаеме, че няма значение кой как гласува, че някой друг брои. И ние знаем, че това е схема и измама. Но ви предлагам да направим нещо много по-интересно. Малко по-натам ще ви кажа идеята си, защото знаете, че чистите идеи на сърцатите хора биват яхвани от политическите проститутки, без изключение. Казвам ви го от собствен опит, видял съм го десетки пъти. Но не това е важното в този момент. Важното е вашето желание нещо да се случи. Вашата обич към България и готовността ви да направите крачка за по-доброто ни бъдеще и за спасението на народа ни. Нали? Това е идеята. Да имат бъдеще децата в България. Нали? Това не са едни клишета, които ги дъвчат всеки политически помяри. Това е обективната истина, която ние трябва да си я кажем. Нали? Ясно е, че искаме бъдеще за българчета в България. Това е нашата цел, иначе е безмислен живота ни и съществуването ни. Така, искам да знаете, в продължение вече на може би 7 месеца станаха. Събираме подписи за провеждане на референдум, с който референдум да обезвластим властниците. Правилно ме чухте. Цялата власт, по-членено от Конституцията на България, отново да се върне в ръцете на народа. Това нещо го работим, борим се, абсолютно медийно заглушени, абсолютно ни трият от всякъде. Фейсбук, само да се появи сайта на референдума, моментално се изтрива, забрани и ужас. А всъщност, кое е важното? Да може народа да бъде питан по важните въпроси и да може същия този народ да решава за себе си. Нали, това е идеята. Тук във видеото ще остава линк към референдума. Трябва да знаете, че 1/3 от подписите, макар и в зверско заглушаване и тотална тъмнина, успяхме да съберем. Ако искате наистина нещо да се случи и властта отново да е на народа, то присъединете се. Отнема 1 минута. Времето, в което ще изгледате това клипче, което ще е 3 минути и половина, 4. 1/4 от това време и директно забивате кол в задниците на политическите проститутки. Защото отново властта е на народа. Ето първа стъпка. Следват още. Истината води до смелост. Смелостта води до натрупване. Натрупването води до резултати. Ето, започваме.